Изкуственият интелект не е от вчера, но за първи път той има тази достъпност до масови обикновения човек, който да може да си го свали на телефона и да си използва нещо. Като всеки един инструмент, ако днес правя ремонт вкъщи, аз трябва да знам този инструмент за какво да го ползвам. Или като всяко едно оръжие, трябва да знам за какво да го ползвам и в кои ситуации да го ползвам. И ако съм некадърен или ако не мисля достатъчно преди да го използвам, шансът да си навредя на себе си е много по-голям, отколкото да си помогна. Но правилни инструменти или оръжия в добре обучения човек, който знае силните му и слабите му страни, който има много ясни цели, става нещо, което наистина може да бъде опасно за конкуренция. Начинаещи онлайн търговци питат ChatGPT за всичко. Ти не си разбираш проблема до голяма степен, обаче го питаш и оттам нататък ти го взимаш като, извинявам се, че така ще го кажа, но това е новия бог. Щом ChatGPT го е казал, значи това е изконната истина. Страхотен инструмент за влияние на некритично мислеща маса и некритично мислещ бизнес, което за бизнесите може да е полезно. Защото бизнесът винаги работи на база конкуренция. Той, който е по-адаптивен, който е по-кадърен, по-постоянен, той оцелява. Малко или много закона на джунглата. Да. Естествено, и аз и ти имаме еднакъв инструмент, може да го използваме по един и същи начин, ние избираме какво обаче ще направим с него. Аз мога да съм глупак и да си го използвам по някакъв начин, който да не мога да видя, че всъщност ми смята даже грешно числа или че му задам тъп въпрос и той ми отговаря по същия тъп начин. А ти, имайки малко повече акъл как работи изобщо дадения AI, да зададеш правилните въпроси, да допълниш с допълнителни въпроси, с които да доуточниш, да дадеш контекст на нещата, да си го дообучиш и той да ти се превърне в един помощник, без който иначе си щял да отделиш изключителен времеви ресурс, за да си свършиш дадена работа, а той ти помага да ти създаде основата, базата и ти оттам нататък да си довършиш работата.